които наследихме от кризата. Благодаря. А сега давам думата на госпожа Макинтайр, докладчица. Мисля, че чухме някои много ключови моменти в дебата. Първо, че бизнеса, особено МСП, трябва да бъдат подкрепени с знания, с информация за достъп до толкова търсените финанси, примерно идеята за единното гише. Второ, изключително е важно да се развива духа на предприемачество още от най-ранна възраст, от училище и в университета. Много благодаря на господин Рубих, че подигна именно тази тема. Да станеш предприемач, това е нещо, на което трябва да научим хората. Искам да поздравя и госпожа Панайотова за предложението да се създаде Европейска година на предприемачеството. А господин Томашек, намаляването на бюрокрацията е изключително важно, за да се даде шанси на хърватските предприятия. Малките и средни предприятия ни казват, че европейският пазар с по 500 милиона потребители е много привлекателен за тях. И ние, като законодатели, трябва да намалим бюрокрацията за тях. Защото ако човек работи в едно малко предприятие, цялото му време отива в труд по конкретната му дейност. И няма кога или цяла нощ трябва да се занимава с бюрократичните задължения. И нашата работа е да ги намалим, а работата на тези хора е да създават растеж и да създават нови работни места. Затова приветствам всички, които работиха по доклада. Надявам се, че ще можем да се обединим, за да намалим бюрокрацията, да увеличим възможностите за бизнеса и да дадем възможност на нашите предприятия да процъфтяват. Благодаря. Председателят, благодаря. С това приключваме тази част от дебата. Доклада на госпожа Макинтайр ще бъде гласуван утре.